във всички окръжия. Преминете явно и открито към унищожаване на единофронтовските конспиратори. Разкритие, погроми, удари ежедневно. Министър Руса. Броя на преследваните и съдени по закона за защита на държавата непрекъснато расте. Най-силно засегната е комунистическата партия. Арестите и убийствата на нейни членове заплашват съществуването им. Комунистите отговарят на преследванията с терористични актове. След поредица атентати срещу царя, генерали и политици, военната организация на БКП взима решение за взривяване на катедралата Света Неделя. Спорен е въпросът доколко всички ръководители на компартията са били съгласни с идеята за атентата. Но така или иначе, вероятно с подкрепата на Москва, надмощие взима групата на Коста Янков и екстремистите в БКП. На 16 април 1925 година е извършен най-страшният в българската история терористичен акт. При обелото на убития два дена преди това запасен генерал и народен представител Коста Георгиев, в църквата Света Неделя в София, избухва адска машина. Насъбралото се множество рухва черковния купол и така загиват 150 души. Около 500 са ранени. Купола се срутва точно там, където е трябвало да застане цар Борис III. Царя има късмет. Малко преди това решава да отдаде почет на своя придружител Димитър Илчев, убит при атентата срещу самия цар в прохода Раба Конак на 14 април. Покойника спасява повторно царя. По някаква случайност Софийският митрополит Стефан променя местоположението за поклонение, в резултат на което министрите оцеляват. Загиват герои от войните, жени и деца, съвсем случайни хора. Част от атентаторите са заловени. Трима от тях са убити без съд и присъда. Други трима, от които само клисаря Задгорски е доказан участник, са осъдени и публично обесени на 27 май. Останалите бягат в чужбина и са осъдени задочно. Правителството на Цанков отново използва широкомащабен терор. Затворите и подземията на тайните служби попадат хиляди виновни, невинни, просто и некомислещи. При зверски мъчения са екзекутирани много противници на режима, далеч от всяка идея за тероризъм и политическо насилие. Сред жертвите са известни личности като журналиста Йосиф Хербст и поета Гео Милев. Това предизвиква възмущението на европейската общественост и в крайна сметка подпомага падането на кабинета на превратаджиите. България има не само вътрешни проблеми. На 19 октомври 1925 година в района на граничен пост в планината Беласица български граничари започнали да копаят кладенец за питейна вода. Градският войник, който пазал от среща, влиза през брездата с обвинението, че това е окоп, нещо, което е забранено според Ньойския договор. Започналият спор завършва с престрелка. Гръцки часовой е убит на българска територия. Дошлият с бяло знаме да изнесе трупа капитан Василиадис е ранен и след един ден също умира. Това е повод министър-председателя генерал Пангалос да издаде заповед за нападение над България. На 22 октомври сутринта, без да е обявена война, Гърция започва офанзива за превземането на град Петрич. Артилерията обстрелва жп гарата и близките села Митиново и Ръждък.
министъра на войната генерал Иван Вълков издава заповед за отбрана на границата, но разпорежда на военните само да се окупаят в терена без да воюват. Правителството е решило да заложи на дипломация. То сезира обществото на народите за инцидента. Международната организация в Женева наказва гръцкото правителство да заплати на България сумата от 50 милиона лева като обезщетение за нахлуването в българската територия без достатъчно основание. Петричкият инцидент е единственият случай в историята на обществото на народите, когато то наистина успява да спре и накаже агресор. През 1925 година е премиерното изпълнение на Рапсодия в синьо на Джордж Гершвин. Отбелязваме този факт, защото това не е просто една музикална премиера. В гениалното произведение за пръв път се срещат два свята. Класическата музика по един невероятен начин се свързва с блуса и джаза, които до тогава се свирят само в негърските гета. Този първи фолклорен пробив в света на високото изкуство няма да бъде последен. 20 век е времето на срутването на табута и предразсъдъци, на демократизация на изкуството, на неограничен културен обмен. Рапсодия в синьо всъщност е комерциално заглавие. Срещу английската дума blue, в речника освен синьо, стои тъга, меланхолия, бавна и тъжна негърска мелодия. По-скоро тези значения на думата е търсил великия Гершвин. Както знаем, животът е противоречив. Докато в Съединените американски щати едни слушат джаз, изпълнен от филхармоничен оркестър, други се борят с науката. През 1925 година с закон щатите забраняват Дарвиновото учение за произхода и развитието на растителните и животински видове. Дори един учител е осъден за това, че преподава тази наука. Все пак оптимистично е, че както горенето на вещици и еретици, така и горенето на книги са само епизоди в историята. Жестокостта на невежеството винаги в крайна сметка отстъпва на любопитството и разума на хората. Большевишката революция в Русия неочаквано дава и странични резултати. Вдъхновен от събитията, кинорежисера Сергей Айзенщайн заснема Броненосеца Потьомкин. Този филм е отличен в редица международни анкети като най-доброто кинопроизведение на всички времена. Това не е най-важното. Повечето смислени хора не гледат на изкуството като на спортно състезание с класиране, точки и медали. Броненосеца Потьомкин е прекрасен филм и е авангардно произведение с огромен принос в киноезик. Епизодите с разгонването на демонстрацията на Одеската стълба и събуждането на каменните лъвове от залповете на броненосеца са влезли във всички учебници по киноизкуство. Това са вероятно най-често цитираните филмови сцени в десетки други филми. Но да се върнем в България. В началото на 1926 година кабинета на Александър Цанков е бламиран. След като е свършил мръсната работа, обаграното с кръв правителство на професора по право и финансови науки трябва да отстъпи място на по-умерени политици, които ще бъдат добре приети както в чужбина, така и сред българското общество. На 4 януари 1926 година за министър-председател на България е назначен Андрей Лякчев. Прелистена е още една тъжна страница от българската история.